една къща, имаш човек, струва 15 кг. Благословен Бог наш, всегда ни не присно и во веки веков. Амин. Значи нека да стане децата, първо както се разбирахме. Нали? Да. Така, благодаря ти се свещи. Най-голосно се помолим, Господи, помилуй. Господи Боже наш, Тебе се молим и Тебе просим, че се печата Сатаната на лицето Ти върху ръбите Ти, децата, имената. Имената на децата. Бояна, Бояна, Василева, Симон. Само малките, Бояна и Симон. Бояна и Симон, нека се печата кръстът на единородния Твой си в сърцата и помишленията, за да бяга света на света. И всеки лош замисъл на врага да следва Твоите повеления и дай Господ ме кръчен да остане светът от Ти върху тях, като бъда съединени в удобно време със Святата Ти Църква и усъвършени със страшните тайни на Христа Твоего. Тъй като живеят по заповед и опазват печата на Твоя. Ая Богородице Дево, и с Тебе Бово си, аз съм всеправди Христос Бог наш. Просвещай сущия от ме, весели ся и Ти, старче праведни, приеми во обятия Свободителя наших, даруй уща го на воскресение. На Господа се помоли, Господи, помилуй, Господи Боже, от името, от Твоето име и от името на единородния Ти Син, и си Ти предлагам на кръста на Карабината, Симона, и Бояна, които са се удостоили да прибегнат към светото Ти име и да се запазят по заслона на кралето. Остани от тях старата у нас заблуда и ги изпълни с вяра, надежда и любов към Тебе, за да познай, че Ти едничък си Бог истинен и единородни Твой Син Господ наш Исус Христос и Святия Твой Дух. Дай им да постъпват по всички Твои заповеди и да пазят угодното на Тебе, защото ако човек стори тези неща, ще живее чрез тях. Запиши ги в книгата си на живота и ги съедини с старото на наследието си. Нека се прослави върху тях светото Твое име и името на възлюбения Ти Син Господа нашего Исуса Христа и на животворящия Ти Дух. Нека очите Ти винаги ми устои в гледата в тях и ушите да чуят да са молбите на молбите. Разослижи делата на ръцете и във всичкото ми потомство, за да Ви чаят като се покланите Твоя велико Ти Божично име и да Те хвалят винаги за всички на живота. На Господа се помолим, Господи, помилуй. Господи, свобод Божий Израиля, в който изцеляваш всяка болест и всяка немощ, милостно погледни на ребите си, потърси, издари и прогони от тях всички действия на дявола, запечи на чисти духове и ги сгони. Очисти творението на Твоите ръце и като погребеш силното си действие, смъжи Сатаната скоро под нозете им. И дай им да побеждават над него и над нечистите им духове, да получаваш при Тебе милост да се Господи с безсмъртните небесни Твои тайни. И слава да правят на Тебе Отца и Сина и Света Духа сега винаги и веки веков. Амин. На Господа се помолим, Господи, помилуй. Вечни владико, Господи, който си сътворил човека по своя образ и подобие си му дал възможност за живот вече. После като палци бихме не си го предал да се вреда, че за човешването на Христа, Твой Господ, спасението на света. Сам Ти приеми с небесното си царство и тези свои създания и като ги избавиш от родство на врага, отвори очите на ума, за да сияят в тях по светата на Евангелието. Прибежи към живота и на света ангел, който да ги избавя и от всеки замисъл на врага от лоша съвещи от пладнишки демони от лоши привидения. Изгони от тях всеки лош нечист дух, който е скрит и се загнезил в сърцата им. Изгони от тях всеки лош нечист дух, който е скрит и се загнезил в сърцата им. Изгони от тях всеки лош нечист дух, който е скрит и се загнезил в сърцата им. Дух на заблуда, дух на лукавщота. Дух на идолослужение, всяко користолюбие, дух на лъжа и всяка нищета, която се върши по научване от дявола и на първиди разумни овце на светото стадо на Христа Твоего, почтени членове на църквата, се съседи, осветени дъщери на светлината и наследници на църквата Ти, тъй като преживеят по заповеди и като запазят печата неповреден, и оварят дъхта незапетнена да получат блаженството на светиите в царството Ти. Благодарят и усърди човек, любили на дела на Син, когато се благословен заедно с Христа и Владижа, това, че дойдох сега един ги във веков, ами направете място. Не, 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 не,